Здравейте, пичове от YouTube, ние сме Master Murders и започваме първата серия на нашия survival. И аз влязох. Здравейте, как се казва? Да. Аз като гледам тук, тъй като аз съм на бар, виждам Village, си намери нещо друго. Ами аз... 1.6.1. Да, това не е survival на 1.6.1. И се надяваме да намерим... Чай, има тук пекарна живея. Тук има кончета, брат. Айде, панталони, айде, кирка, садъл, брат, садъл. А тук има кончета. Садъл. Да, сега кончето ще бъде за теб. Не, ще бъде общо. Ей, а другото ще го возим с такова. Брат, кое конче? Другото ще го вземем. Да, да, всъщност да, може. Ама кое е по-готино конче от двете? Това кафяво, няма бяло. Мен също повече ме кефи. Омага, брат, ама всъщност ти това го опитоми, аз през това време ще ходя да такова. Аз е там... Гледам Extreme Hills, има това. Да, бе, аз искам да живеем на някаква планина. Тук има една джунгла, обаче аз искам... Айде в Village. Брат. Добре, напишете в коментарите дали искате да оцеляваме в Village или в Extreme Hills. Или сега ще решим. Добре, аре в Extreme Hills, само ще си ходим до Village често. То Village, брат, ни е доста близо, така че. Това не иска да му... Тук виждам много яка дупка. Супер, направо. Супер. Като цяло целихме супер як сит и ще го има в описанието. Добре, бе, това не иска да ме опитомим, да го опитомиш. Бах ти късмета, че в това имаше са... найсе. Супер. Ама искам аз да опитомя тогава другата. Окей. И ако не знаете, при кончетата, имам преди едно конче, може да се язди от всички хора, които са в сервера, като играеш в сервер. Да. Това е готино. Дори от Стима или от Бойче. Ами да. То така. Кратко колкото си иска. Тя има ли такава къща, дето отзад имаше дворче? Не знам. Там ще остана коня, ако има. Да, може. Тук има овце, значи ще има и много крави. Си направим ферма. Ами, но ми пусна само един саплинг това дърво, такова скъперническо. Тук има гора, точно, пред мене. Така ли, бе? На 10 метра от Вилиджа. Аз просто не отидох при Вилиджа. Прасенца, обаче ги оставим. Ставаме малко дърво и напред такова, някаква оградка да заградим коня някъде. Те ще... И потвори на цяло къщата, за да мога да го вкарам. Защото като е, нали знаеш, че той е широк 2 блока. Ами брат, аз нямам почти никакво дърво, така че... И тогава ела да ми оголемиш такова, защото аз като съм на коня не мога да чупя хична. Чай, искам нещо да видя тук. Може да има от една къща с дворче, тази ще проверя. Гледай го тъпия вилиджър, тъп го бях чупил. Не, чакай, има, мисля, че има. Така. И това ли е къщата? И дали има... не, няма се. Аз само ми направи на някоя къща такова. Отвор, за да го вкарам коня вътре. Да, тук е голяма и ще стане за конче. Окей, къде си? Коя тук? Ето зад тебе. Да, и тая, обаче всъщност ти няма как да влезеш. Да оголемим я малко и ще влезе. Просто тук може да щупим прозорчетата и ще сложим някакво дърво. Да, обаче ще трябва да щупа и отгоре. Все едно така... Чай, аз имам кирка. Ето, щупи кабелството. Подарявам ти кирката. Добре, вътре съм. Сега някак си го такова е. Чай, сега се занимавам. Виж какво имам. Ма няма да слагам. Чакай да излезна. Чакай. Ще има малко отворче, за да може и нещо да стане или да се изпълня. За всеки случай. Ето е така. Аз ще разгледам на вилиджерите оферти. Брат, ето е така ще. 20 уит едно емералд. 15 неопечено вина едно емералд. Аз тук ще обера малко морко, защото съм доста гладен. Аз взех седлото на коня, за да вкарам и другия. 19 уит и ми дава едно емералд. Брачност. 29 такива листа и ми дава една. Ще ходиш ли за малко дърво? Да, ако ми направиш град. Не, първо ара да отидем да копаме, за да съберем айрон. Ами как ще... 10 емералда една Diamond Pickaxe. Сериозно ли, бе? Добре, ама се стъмнява, брат. Има много овце тук. Ами, убий малко. Ти познал ли си зомбитата? Не знам. Не.
Сега ще ги пуснеш. Опа, забравих на кона. Ма за какво ще ги пуснеш, брат? Поне първата вечер, когато си няма още пуцван. Няма да добре, аз взех едно вълна. Не бе, те са пуснати, що му гладнявам, са пуснати. Окей. Обаче, брат, ние може да умрем. Ама то спална ни е точно до вилиджа. Маре да се отдалечим от вилиджа. Защото Ами, е страх да не умрат. Нашите мили селят. ние ще живеем в Extreme Hills, а? Да, извинете между другото, ако чуете някакъв шум, просто прозореца ме отвори. Да, колко вълна имаш? Колко вълна? Ами, брат, аз сега таковам другия кон. А мен две зомбита вече ме набелязаха. Аре, бързо, ами, помогни, аз имам 4 вълна. Добре, 5 вълна. Брат, само една овца. Имаш и малко дърво, много мъничко. Аз го направя написан. Сега все пак, това не е първа вечер. Такова, ти къде си? Тук ще събера от гората малко дърво. Аз ще покажа на нашите зрители това конче, защото ти без това още не съм го вкарал. Така ние се редуваме на всеки епизод, един ще снима друг. Брат, тук има на едно място 3 овце, 2 крави и 4 прасета. Ами клипът е станал 6 минути вече, така че след някъде около 4 минутки. Всъщност искате ли да паузираме докато стане ден, защото имам пред някои от клиповете ще ни доста кратки. Съжаляваме за това, обаче снимаме с бан. Да. И докато си купим, имам пред нормалната версия. Да, нормалната версия. версия. Аз ще я купя. Да. Ще паузираме докато стане ден. Здравейте, ние се върнахме. Не стана ден, обаче намерих тук още малко кончета тук до вилиджа близо. Аз намерих малко кол тук. Да, той беше ходил за ден. Съм пещера, просто има тук на открито място. Да, той тук има. И аз намерих чудесно място за живеене. Ето, според Да, събрах 46 необработено дърво, докато не снимаше приятеля ми. Ето, ако ви... Плюс още 16 бяло. Ако искате, вижте, че изобщо не е читвал, просто направих игра на Peaceful, няма нищо в чата и той си написал difficulty. Да, искам да го направя на easy. Аз сега ще ходя да вземам седлото от другото конче, защото... Има доста кол. Брат, всъщност ти си доста надалеч, така че аз мисля да ги пренеса ако не там деца да... Аз не знам къде съм, аз не знам къде е вилич. Ще го намеря. Окей, аз ще пренеса ако не. Окей, най-сетне толкова кол свърши и общо имаме 16. О, тук има още. Да го взема ли? Може. Но бавно с дървената кирка става. Кое конче сега да се опитваме? Това тук е черно. Има и едно... Не е чисто черно. Просто е много тъмно и ми се струва така. Значи колко са? 1, 2, 3, 4, 5... Да, 6 коня. Найс. Аз се огледам тук заедно. Толкова няма да взем, защото вече ми стана много време. Добре, обаче едно конче доста се е отдалечил и аз мисля да го опитвам, за да не го изгубя. И не мога... 24 кол не стига за нещо. И така, тъй като имам вълна и дърво, ще се върна и ще спиме. Окей, след около 2 минутки. Ако искаш като се наспим, като стане ден да спираме. Да, но аз изгубих виличи. Сега ще дойда. Ето. Тук. То стана ден, брат. Окей, обаче ако искам първо да опитаме този кон, защото ще го изгубим, брат, казвам ти много надалече отишъл. Пълно с овцеите. Ето, обикнаме най-накрая. Намерих виличи, yes. Брат, виждаш ли ме саме къде са? И кокошки, и прасета, и овце, и крави, много нещо. Супер си просто, ще ви го пратим в описанието. Не, може би ако искате на 10-ти епизод ще го сложи, не знам що обаче. Брат, ела виж къде са кончетата. Не, така ще има ган. Ако им харесна си, да им ще е ган. Окей. Ще го още в паре трети, ще го дадем. Ела тук да видиш кончетата колко са много. What the fuck? Да. В нашия сървър. Точно като моя в нашия survival. Да, и като моя, брат. Има двама като моя. Има обаче един като моя само. Сигурно се сещам ако по-рядко. Не знам. Всъщност чакайте да видим колко е клипа. То вече е ще трябва да спираме. Добре, дано да ви е харесал. Чакайте ни в другия епизод. И хайде, чао.